YouTube и сега ще биеме Снупи. Яш лек, изял лек. Дай скача. Дай бой. Ема лек. Дай бе, биго бе. Биго. Биго той яде лек. Аз го източих малко. Вече е фул хелт. Има някакъв DG. Некъв умре. Ама яш да някой си там. Дай бигото Снупи. Нека яде бе, ако иска. Какво иска да яде? Аз вземах айтемите ти, спокойно. Да, идвай пак да го биме. О, свалихме каската! То си служи нова. Дай ме, че му аз чупих. Или с това ти пил път си правим. Ама не гледай, идвай да хелпваш. Убих го! Убих го, той тук нека събира айтемите, бързо идвай! Убих го! Идва бе! Бие другия! Аз го бия! Това другия! Това е критна! Бие го! Къде? Ето тук е, вътре! Аз го бия! Умря! Уби! Ти ще по-бързо! Не, бие! Ще умре! Смутичка да си. Изчакай, ела скачи некъде. И бързо сега като виж, че такова вена почваш некъде. Некъв пак ме заби. Двама голчовци. Умрете, бе. Има некъв там пак да ми... Айде, аз избегах. Твоята ми вземах шарп тройка пак меч, това сигурно е твоя. То нищо не замахваше, ти взема ли нещо яко? Да тушки и да... Енчантната ли? Енчантната ли е? Човека, това беше енчант. Аз ти вземах само меч и ти го връщам. Не беше енчант. Беше енчант, бе, човек. Не знам, може. Нищо, поне си спечелихме. Аз имам 22 лега, преди като го бих бех 6. Па нищо, добър райд. Взем ги тук тея. Колко лега имаш преди? Приимах 6, когато го бих, вече имам 22, защото той е много още. Добре, да виждам на YouTube, очаквайте още клипове от мен и до скоро.